3 години назад започна кошмарът. Корема ми се подуваше като балон след всяко хранене. Газовете бяха нескончаеми, особено вечер. Опитах. Гастроентеролог, синдром на раздразненото черво, диети без глутен, лактоза, FODMAPs, ензими, пробиотици, активен въглен, 1000 лева за изследвания. Всичко нормално. Най-лошото – не можех да изляза никъде. Постоянно се срамувах от газовете и болките. Случайната среща. Преди 6 месеца при зъболекар. Споменах проблема си. А желъдочните киселини ги проверявахте ли? Попита тя. Каква връзка има това? Озадачих се. Тя ми обясни, че без достатъчно стомашна киселина храната не се разгражда. Започва да гние в стомаха. Е равно над глас. СЛ тест с бетаин. Стомашната ми киселина беше почти 0. Причината – стрес и възрастта. Ензими ССЛ, стомашна киселина преди хранене, горчиви билки за стимулиране на храносмилането. Резултат след 3 седмици. Подуването изчезна на